Минало е по половината епизод. Те са втори, те са последни, още едно такова нямат. И както винаги, сините са първи. Можеш, Траяне, можеш. Опитва се. Иван успява, а Траян пада. Временно класиране. Кой падна? Мирослав ти завърна. Давай, Миро. Втори. Траян и феномените. И последен. Иван за лечителите. Ето го новия ютубър. Чикагото се пробва. Коя докъсаната? Ето го новия ютубър. Само Калин успява първия път. Много е замъглено от толкова далеч. Мирослав за завоевателите е вече на понтона. О, Чикагото е минал средата. Чикаго! Браво, Чикаго! Чикагото е готов. Това е успешни пост. Аз не съм за никой. И ключ за Мирослав. Иван вече е на понтона за лечителите. Пу. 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 Лекарският екип преглежда Лъчезар Манчев. Ще може ли Лъчезар да продължи? Дали Иван ще успее да хване ключ? Ранта банан. Повече. Аз ако бех последния ключ ще да взема. А ти? Какво? Аз последния ключ ще да И взема. аз. Най-далеч. Ключ номер 2. Нали? Що? Феномените и Чикаго. И ти? А тат. За да е по-лесно на другите пъти. Последни. Ако който се пара на първи в нас като такова, 100% ще вземем и двамата. Сигурно ти първи и аз пред първи. Пред последния. Нали? Малко е тъмничко. Е така ще направя. Иначе лампата е много силна. О, Чикагото е на кулата. шукато